много силно и едно много конкурентно бягане в тази доста капризна дисциплина. Няма време за тактика. Всичко е скорост. Особено в първите метри, в намирането на позиция. Християн, след като беше затворен в началото, сега е на четвърта-пета позиция. Добра позиция. Да се надяваме, че ще успее да се задържи. Още от първите метри дори на Андрей Русо повежда. Атрактивният румънец е на първата позиция. Християн лекичко поизостана. За момента е на седмото място, след като беше един момент пети. Опитват се да откроят лидерска група състезателите, които се закачат за темпото на Русо. На втората позиция е гърка Андреас Димитракис. Трети е Николай Мариан Коман. Сега атака на гърка. За момента не чак толкова успешна. Отказа се като чели, но все пак излиза на първите две позиции. А зад гърка Андреас Димитракис дебне и Дарио Ивановски от Македония. Може би най-силният представител на Македония в последните години. Дарио Ивановски има 3.47.13. Още половината дистанция остават пред момчетата. Без да се измори нито за секунда, дори на Андрей Русо води, но дали така ще остане до края. Виждаме, че е на много добра позиция и е Елзан Бибич, който има 3.46.04. Елзан Бибич обаче може да бъде затворен от гръцкия състезател, а при опит за атака ми се струва, че и македонеца би реагирал. Сега един от двамата турци прави атака. Мисля, че това е Мехмет Чели. Смяна на лидерството. Първо място за Андреас Димитракис. Дали ще удържи обаче до края? Безразсъдния Русо дори за момента остава на третото място. Да видим дали обаче не е запазил някакъв кос за последните метри. Не, струва ми се. За победата ще спорят Андреас Димитракис. Сърбина Елзан Бибич и Сюлейман Бегмезджи от Турция. Ето че атака направи сърбина Елзан Бибич. Увеличава преднината си на правата и няма да има проблем за спечелването на златното отличие. Много сериозна битка за среброто, която ще бъде спечелена от Еврант Мъкърчан от Армения. Бронзът е за